една творба с летен мотив. Двама с теб на лятно кино. Двама с теб на лятно кино. Филмът черно-бял и стар. Облегната на моето рамо, на света се чувствам господар. Вълшебство носи ми сега вечерта Коюлски жешка. Аз с фанелка безека, ти си ти една дрежка. Гледаш белият екран с ням възторг и с възхита, а пък аз в теб съм зрян. Душата ми с душата ти се вплита. Докосвам плахо твоята ръка и ток през мен минава, а ти поглеждаш ме така, изпълнена с жарава. И под половинчатата луна, светеща над нас в мая, протягам се да те целуна и с това да ти призная. Филмът наш сега се снима, нережисиран сериал. Между нас любов не има. Съм неведнъж мечтал.